Мой гост е адвокат Николай Хаджигенов от Ние идваме. Коментар за тази трагедия. Знак за какво е? Това е знак за пълното безмислие не само на разследващите органи у нас, а изобщо на всички държавни органи. Един обикновен човек, експерт в своята област, за няколко часа е свършил всичко това, което трябваше да свърши до момента. И той е прав, като казва, никой не говори за това. Това е колосален фал. Всъщност нивото на разследващите у нас е такова. И тук може би е момента да обърна внимание. Някога Иван Гешев беше следовател в транспортното следствие и разследваше тежки ПТП-та като това. Не вярвам да са се променили много нещата от негово време, защото там работеха немалко такива хора като него. Гешев, иди си с добро. Вчера казаха общо взето партиите на желанието да бъде съставено коалиционно правителство. Гешев днес отговори с искане, което след това пък сякаш беше опровергано от през службата на прокуратура, искане за вдигане на данъчната и на осигурителната тайна на големия душманин Гешев. Още на обяд, когато Рашков през съобщение пуснаха градска прокуратура, нали, гледайте си работа, ние сме образували долу също Бойко Рашков, беше ясно, че то винаги е образовано също неизвестен извършител. Качиха вече във Фейсбук, видях номера на делото пред административен съд София, в което се иска от ответник и Бойко Илиев Рашков и щеца Софийска градска прокуратура. Защо тогава казват, няма такова искане? Добре дошли в света на Гешев. Те лъжат всеки път. Всеки път лъжат. И между другото, аз тук имам един чисто професионален проблем. Когато внесах в 45-то събрание искането за промяна на статута на вечния обвинител, т.е. съда да принуди прокуратурата да преминава някакъв срок за леките престъпления една година, за тежките две години, се надигна колосален вой, па интереси, па не знам си какви си чудеса. Тъжната истина е това. Прокуратурата от край време ги образува срещу неизвестен извършител. Т.е. те имат цялото време на света. Когато искат да репресират някой, обаче повдигат му обвинение и го държат така цял живот. Това е идеята на цялото това нещо. И тук е по същия начин. Кой ние? Нищо не сме направили с Бойко Рашков. Само му искаме баковата тайна и ще събираме доказателства. Какво ще направим, не е ясно. Най-вероятно нищо, не, но това е форма на тормоз. Обаче какво хвърлят сянка върху Рашков, за да не може да бъде в следващото правителство? Защото те няма как да спорят действията му. Значи аз повече или по-малко бях в същата хипотеза, откакто съм в политиката, преди това като наказателен адвокат през цялото време. И затова винаги атаките са ад хоминем. Казват, абе, той е лош, той му плащат олигарси, той опасява наш какви имоти има. Чакай, на Бойко Рашков жена му е нотариус. Колко имота да има? Човек си ги описал в декларацията, смисъл да не ги е скрил като някои други. Мисъл, нали, няма пац от терасата и ония какъв беше с балкона другия, Шемет. Нали, няма такива неща. Петте тераси. Да, това краси петте тераси, да. Така, бяха много такива хора с тера. Значи той не ги е укрил, описал ги. И те изведнъж, видите ли, Бойко Рашков имал 118 имота. Има ги, той не ги е скрил. Не, че можеш да ги скриш, нали, не? Тия с петте тераси и другите, нали, те по трудния начин разбраха, че не можеш да скриш нищо с имотите у нас. Дори с имотите в Гърция. Нали, Цето Цветанов па хептен, нали, той горки какъв е потърпеш от тая публичност на имотния регистър, не знам. Ако има начин, сигурно ще го запали лично. Като гледахте вчерашните дебати, вчерашните, не бих ги нарекал преговори, но макар и да, така преговори, да бъде, силно казвам. В глава Темида, правосъдие, оптимист ли сте? Какъв ще бъде общия знаменател? Има ли шанс това, което беше направено в 45-то и 46-то Народно събрание, да бъде продължено сега? Аз много се надявам да се продължи това. Малко съм скептичен. Твърде много теоретици има около тези маси. Един-двама колеги практици, които спряха на важните неща. То аз вчера проследих цялата част правосъдие, като изключим частта с розовите очила, Гешев подай си оставката, не се занимаваме с тебе. Нали, ефекта вълшебна пръчица, за който всички мечтаем и което не се случва в реалния живот. Оттам нататък не чух дума за Висшия съдебен съвет. Ако оставим този Висшия съдебен съвет, той ще екстраполира следващия Гешев. Нали чухте Чубанов какво казва? Ако той подаде оставка, Сарафов. Точно кой е така? Сарафов? Обяснете на публиката, защото Чубанов в този пост във Фейсбук казва, той е 100% креатура на Пеевски и мутро мафиотите ще бъдат щастливи. Кой е Сарафов? Е следващия Гешев. Това е достатъчно, да кажем. Кроме това, помета, Сарафов също беше милиционер, завършил прословутата Магнурска школа и така нататък. Мисля, те са едни и същи. Кой как се казва, няма абсолютно никакво значение. Но има огромно значение ние в момента, за да мръднем колелцето още половин сантиметър,
трябва да махнем лицата, т.е. трябва да махнем Гешев, не трябва на негово място да има друг Гешев, трябва да махнем Цацаров и почваме реформа. Целият Висш съдебен съвет отново и така нататък. Между другото, колегата Екимджиев вчера беше пуснал една от страхотните си статии по темата аналитична статия, какво, как и защо трябва да се направи стъпка по стъпка. Какво трябва да бъде направено? Висш съдебен съвет, задължително. Без него не правим нищо. Иначе просто махаме Гешев и имаме Сараф, който е същия. Ако някой не знае кой е Боби Сарафов, нека да напише Боби Сарафов в Google, ще намери всичко, което му е нужно там. Впрочем, той и сега Висшия съдебен съвет трябва да бъде допълнен, защото знаем, че има от съдийската колегия, които подадоха оставка. Това, което се случи от миналата година от протестите и в двете кратки събрания след тях, Съюза на съдиите в България, изобщо съдиите осъзнаха, че те има какво да направят. И те направиха точно това. Бламираха, това е по силите им. Това, между другото, на мен никога не би ми хрумнало, макар че нормално, аз все пак съм адвокат, не съм съдия. Те си тръпнаха хората от съвета. А реално те бламираха Висшия съдебен съвет. И това е практика, защото там също трябва да стане на сила. Там никой няма да си тръгне самостоятелно. Никой. Те са там по определени причини. Никой не хапе ръката, която го храни, нали? Те няма да го направят. Вие видяхте, те са зъби и ногти. Последните три висши съдебни съвети. Бранят Цацаров, бранят Гешев, бранят Борисов и статуквото. То не бяха СМС-и, то не беше Братиньо. Чудеса. Това трябва да се направи. И това, за съжаление, аз затова казвам розови очила, опитам се да бъда учтив, защото аз искрено се надявам да се случат нещата. Това няма да стане с розови очила. Тук трябва бой, сериозен бой, сериозна подготовка. И затова аз изключително много уважавам труда на колегите теоретици, защото аз не съм такъв. И нещата, които правят те, аз често дори не ги разбирам. Но те имат нужда от практици, хора, които действително знаят какво работят. Ето там вчера гледах на цялата маса, имаше един единствен пеналист, колега от Благоевград, наказателен адвокат, който изобщо коментира адекватно проблемите в наказателното правосъдие. Защото всичките специалисти по наказателно правосъдие, ама докато не оправим до него. И изведнъж се оказа, че никой не го разбира. А това е важно. Важно е. Мисъл, другата част не е по-малко важна, но тази е важно, защото прокуратурата, нали, след че те не работят търговски дела. Граждански също. Работят наказателни дела. И това е адски важно. Така че... Има ли политическа воля? Воля има. Макар че видях известна надменност от участниците. Кои? Конкретно в БСП. Впрочем, днес и в комисията по здравеопазване. Да, и конкретно в Има такъв народ. Да. Известна, да го кажа, надменност. Което е неправилно. Пичове, това трябва да го разберете най-накрая. Вие сте там не за друго. Да свършите определена работа по определен начин. Или поне това е нещо, което правех аз. И това, което правихме ние. Определена работа по определен начин. Всичко останало няма значение, докато нямаме нормална държава. След като имаме нормална държава, тогава всичките вашите неща вече имат значение. Идеология, ако щете, лични пристрастия, партийни, каквото се сетите. На този етап не, на този етап имаме друго. И това е, трябва да завъртим колелото още половин сантиметър и още половин сантиметър, докато не почне да се върти нормално. Едва тогава са далете на каквото си иска. Какви са шансовете до нова година или в началото на годината да бъде довършено това, което започнахте в 45-то и 46-то народно събрание? Имам предвид премахването на спецпрокуратурата и спецсъда, не спецправосъдието. Това винаги трябва да бъде правено. Какви са шансовете да бъде избран нов Висш съдебен съвет? Защото мисля, че съдия Екимджиев... ще бъде трудно. Висш съдебен съвет ще бъде трудно. Премахването на спецовете е относително по-лесно. Тук мисля, че има достатъчно воля и единодушие по темата за премахване на спецсъдилищата и спецпрокуратурите, още специализираните органи. Това има много добри шансове. С Висш съдебен съвет и с главния прокурор ще бъде адски трудно. Защо? С компи по същия начин. Защо? Съпротива. Значи това е последният силов бастион. За премахването на главния прокурор реално трябват конституционни промени. Как ще ги направим? Ние не можем да съберем гласове за правителство. Да, но за Висшия съдебен съвет и КПКОНПИ не е... Сложно е. Като казахме КПКОНПИ. Някой сеща ли се, че Цацаров, ако го махнем се от КПКОНПИ, ще отиде къде? Върховна прокуратура. Той си запази статута на прокурор. Така че нещата... И какво като отиде във Върховната прокуратура? Какво? Значи Цацаров трябва да бъде контингент на прокуратурата, а не да работи върховен прокурор. Затова казвам, че нещата не са толкова прости и не са толкова лесни. Гешев, махни се, защото ще дойм ние. Нали? Ще ми се и на мен. Нали, аз в тази битка водя също трети главен прокурор. И знам, че нали, нещата не са толкова лесни. И на мен ми се иска, ма не става така. И затова трябва да се подходи адски сериозно и затова адмирирам, т.е. по-скоро настоявам да има колеги професионалисти в този екип, защото колегата от Благоевград, който е част от Демократична България, един единствен там.
И не съм сигурен дали той да обърна внимание на фона на цялото това нещо, което трябва да се бори, че Цацаров, ако го махнем от компи, той ще стане прокурор отново. А това трябва ли ни? Тоест, материята е една идея по-сложна. Значи, лозунгите преди изборната кампания е едно. Ефективната работа е нещо съвсем различно. Кои са другите подводни камъни пред съставянето на това правителство? За мен извън лично, вашата сфера. За мен лично това, не направим ли това, нищо друго няма значение. Тоест, спиране на кражбите ефективно, махане на Гешев, Цацаров и започване, Висшия съдебен съвет, и започване на правосъдна реформа, стига с тази съдебна реформа. Това е цветанизъм. Mm-hmm. Правосъдието трябва да се пипне. Съда също, но на последно място и там има нужда от сравнително финни настройки. Изборите, какво става с Борисов, ГЕРБ, ДПС, статуквото? ДПС изиграха пак своята роля. Това се видя на балотажа. Те, вероятно, имаха договорка с ГЕРБ, след което решиха, че може би няма да спазват до край. Не мога да кажа това му заключение от моя страна. Тоест, те подкрепят Борисов дотолкова, доколкото им трябва заради Певски и заради Гешев. А в останалите им части Борисов не им трябва, защото той е щета. Те го осъзнаха много давно това. Още миналата година на протестите го осъзнаха. ДПС са безкрайно неприятно умен противник. Това трябва да се има предвид винаги, когато се изправя срещу ДПС. Да, те са враг, но те са умен враг, за разлика от ГЕРБ. Борисов приключи. Той приключи още миналата година протестите, той може би още не го осъзнал. Но при него осъзнаването е процес, който не има много време и нас не ни вълнува. Той вероятно ще го осъзнае, чак като се тресне вратата в Централния Софийски затвор зад него. Може би, не знам. Има ли два пласта сега в България? Защото каквито и резерви да има към този начин, по който сега се водят преговорите, вие виждате, че има един нов дух. Нали? Това не може да бъде отречено. Начинът, по който се водите чудесно, ние точно това искахме да направим. Максимално публично, за да няма скрито покрито. Те го направиха и това е великолепно. Така тоест, трябва да бъде. Има ли ново говорене и старо говорене? Бях днес много впечатлен от професор Чорбанов и Михайлов, които са, как да кажа, хайде, противници, примерно по темата за COVID. Те са и големи професионалисти, но как сякаш присъствието на Асен Василев ги умиротворява по някакъв начин или ги цивилизова, поне пред камерите. Насила ги цивилизова, защото това политическо колониаване... Ама то винаги цивилизоването винаги е такъв процес. Точно така, да. Трябва да стане насила. Това политическо поумняване, за което аз настоявах да се случи и не се случи, сега промяната го направиха насила, което е чудесно. Тоест, присъствието на Сен Василев или на Киро направи нещата така, че те да нямат избор. Те са достатъчно умни, но не искат да бъдат политически умни. Сега поставени пред светлината на прожекторите и с човек, който ги модерира достатъчно умно и достатъчно добре, нещата почнаха да се случват. Не по германския начин, нали? Но... Значи ние не сме германци. Ще ни са, ама няма да бъдем никога германци. Това е добър начин. На мен ми харесва. Кажете, очаквате ли в следващия парламент антикорупция, комисията, Росенец, изобщо да продължи изриването на Авгиевите обори? Нали? Защото видяхте след пилето и така нататък, някак си нещата затихнаха. Това беше комисията на Майя Манова. Да. И сложно е. Една парламентарна комисия да събира доказателства. Аз видяхте комисията, която аз ръководех за подслушванията и за полицейското насилие. Това може би не се видя отстрани. Това е единствената комисия, която приключи с решение на събранието и с резултати. Комисията работи денонощно. Аз буквално ходих в офиса си, поливам цветята, т.е. зарязах си практиката и работих 2 месеца само парламент и комисия. Какво казвате, че няма смисъл от такива комисии? Напротив, има. Но подходът трябва да бъде по-различен. И трябва да правиш само това и трябва да вложиш цялата си душа и сърце. И ние събрахме доказателства, укривани от цялата държава за подслушванията, събрахме доказателства за полицейското насилие. Доказателства. Да, всички знаем, че ги биха, ние бяхме там, но доказателства нямаше. Е, добре, и сега какво става? Сега става това. Държавата продължава да се съпротивлява, както по време на комисията единственият орган, който отказваше съдействие и саботираше работа на комисията, беше Националното бюро за контрол на СРС-та. Единственият, който изпълнява препоръките на комисията, обективирани в решение на Народното събрание, е вътрешният министър Бойко Рашков. Той затова ли е това плашило? И отговорът на Гешев беше днес с това искане. Естествено. По темата с полицейското насилие има още 11 насилници, които са разкрити в момента, тече проверка. Аз съм абсолютно сигурен, че се работи по темата с подслушванията и разследване. И те не стигат до прокуратурата, защото нали виждате какво прави Гешев и компания. И така. Какво прави? Саботират всичко. Всичко. Онзи ден имаше съобщение на прокуратурата, че са прекратили не знам си колко производства за покупката на гласове. 145, мисля, че бяха нещо е такова. Което е показателно. Преди беше по същия начин. Единствените производства, които им даваха ход, са тия, които не са с ГЕРБ. А всъщност ГЕРБ са купувачите на гласове. Нали?
етническия вод извън ДПС гласуваше 98% за ГЕРБ. Сега те не гласуваха изобщо. И Бойко Борисов ревай каза, ето видите ли, Бойко Рашко спря, това беше много интересно, аз много се смях тогава. Бойко Рашко спря купения вод и те не гласуваха за Ибни. Беше просто фундаментален полет на мисълта. Ибни, това е изправи да. Се, България ни идваме. Оптимист ли сте? Има ли промяна? Това е много важно, защото хората бяха близо година на протести. Сякаш на косъм стават нещата в България. Адски трудно. Аз затова и протестирам също розовите очила и вълшебна пръчица, защото нещата стават адски трудно. Ние това не го направихме 32 години, сега искате от днес като утре да стане. Ми няма стане. Те се съпротивляват на истово, разполагат с десетки, стотици милиарди, държат цялата местна власт, държат цялата... Ми те кадруваха 12 години, бе. 12 години. На всяко едно място е пълно с герберски калинки или с хора на ДПС. И как ще стане тая промяна и така от днес? Те извън ще съберат багажа и ще отидат на село и ще посъдят патките отново. Ма верно. Няма да стане. Какво правите вие? Ние идваме. Нали? Не ви питам, защото навсякъде обяснихте, всъщност, хайде и тук да кажете, защо за малко не успяхте да влезете. Не успяхме заради ефекта бял кон, т.е. не малко хора са склонни да се качат на коня на победителя. Което е нормален ефект. Аз правилно искам да бъда разбран. Не упреквам никой. Това е естествен процес. Просто това е, може би, страхът на хората да не би техния глас да бъде загубен. Това също. Ние вървим по крива, тясна, адски стръмна и трудна пътека. Малцина са тия, на които им стиска да върват с нас. Аз съм благодарен на всеки един от тях. Защото това е пътя. Добре, какво правите? Ние това, което не можахме да направим от както приключихме площада, създаваме структура, организация. Тие всичките хора, които са на гол ентусиазъм, правиха всеки каквото може. Ние част от тях въобще нито сме ги координирали, нито нищо. Всеки самосиндикално решаваше подкрепи. Ние идваме и какво правите? Най-грубо казано, правите партия. Или не, организация, не, или както не. Искате го да ние речете. Ние имаме гражданско сдружение, то ще стане такова. Добре, ама нали идеята ви е да бъдете в политиката, да се явите на избор. Така. Политическа структура. Организация, събираме база данни, сме събрали до тук май гон от 5000 човека вече. Кой е контингента ви, с извинение за дума, т.е. кой ви е таргета, целта? Какъв тип избиратели вие хората, имате предвид? Които носят свободата в главите си. Всички хората казват, че носят свободата. Всички казват. Малцина са тия, които я носят действителност. И тия, на които им стиска да... А като социален разрез? Да, Брайан, социален разрез... Градовете, София... Страната. София са 30% от всички господаватели. София, естествено, всички градове. Значи, нашия разрез е много интересен. Имаме от хора от селата, буквално. Аз приемам хора в едно плевенско село, които живеят 18 души там, които ми звънат по телефона от времето на протестите и продължават да звънат и казват, ние гласуваме всичките за вас. И стигаме, естествено, до българите в чужбина, които са най-високо образовани, добре платени и така нататък. Тоест, интересен разрез. Ние сме мини вариант на площада отново, което е чудесно. Които обаче в чужбина и не само там гласуваха за Възраждане. Това не са нашите хора. Ето, със сигурност. Да, това са същите тия хора, които преди гласуваха за Има такъв народ, защото харесаха концерта на Слави. Значи българите в чужбина не са само добре образованите и добре платените хора. Там има всякакви хора. Тоест, мини вариант на българското общество. Има и такива, има и накива. Сега избраха да гласуват за Възраждане, защото смятат, че същите тия Възраждане, които ги наричат бегалци, искат да им вземат правата за гласуване и така нататък, сега гласуваха за тях. Това е грешка и те ще осъзнаят съвсем скоро. Но аз харесвам това, че вкараха Възраждане, защото всички говорят за Възраждане. Е, сега имате възможност да ги видите. Вижте ги отблизо. Заслужава си. Много ви благодаря.